Добре дошли в скален манастир Свети Димитрий Басарбовски. Басарбовският скален манастир е разположен в долината на река Русенски Лом, близо до село Басарбово, на 10 км от град Русе. Скалният манастир води началото си още от Второто българско царство. Най-известният обитател на манастира е Свети Димитрий Басарбовски, роден през 1685 година в село Басарбово и прекарал целия си живот в светата обител. Пътеката, по която се влиза в манастира, минава през красиво озеленен двор и свършва при кладенец, изкопан от Свети Димитрий. Местните хора вярват, че водата в кладенеца е лековита. В подножието на скалите на манастира по 48 стъпала се стига до скална площадка, където се намира нишата, в която според преданието е спял Свети Димитрий. По друго каменно стълбище се стига до естествена пещера, в която е погребан монах Хрисант, човекът, който възродил манастира и го върнал към живот през 1937 година. Днес Басарбовският манастир е единственият действащ скален манастир в България. Елате и открийте скален манастир Свети Димитрий Басарбовски. Импакт тур. Просто приключение.